Айде да изпеете една песничка. Какво? Деляно моме. Е, коя? Айде, пей сега. Изпръсти хубаво. То бяло, цял ден си грало, близката горичка, съседна тъмничка. Не му обръщай внимание. Няма да идва. Близката горичка, съседна тъмничка. Пусти имаш в ръката, покажи го. Това какво е? Как ще е мулят? Това е топ от шаха на бъде. Това е топ. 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 Какво друго ще кажем? Нещо ще кажеш ли? Лиляно. Така. Пей, мама. Кое ще пееш? Здравейте, пей. Ще отидеш? Кажи, гледай си работа.